Действията на МВР вчера показват, че никой не е над закона в България. Самия аз бях разпитван и дадох своите показания. В момента текат проверки от Европрокуратурата, но къде е българската прокуратура и дали най-накрая ще застане на страната на българския народ, ще видим в следващите дни. Моята роля е да дам пълна свобода на всички органи да действат съгласно законовите им правомощия. Никой не трябва да изпитва страх от истината. Само без страх от недосегаемите, България наистина може да се промени. Моля за коментар на това, което... За страх, защото изглежда ужасно оплашен, нали? Излъчването на човек, който всеки момент ще се разплаче. И напомня ми малко като тези съобщения или видеа, които снимат жертвите на терористите, които трябва да кажат нещо пред камера и на които всъщност им се плаче, но са принудени да говорят. Изглежда като, как да кажа, като пълната противоположност на лидерството, което аз бих искал да видя от българския премиер в тази сложна ситуация.